другия ден обиколката ми Исмани продължава. Отправила съм се към нос Тенаро. Спрях да поснимам тук, защото е много красиво. Виждате ли онази кула там в далечината? Аз долавям музика от нея, не знам вие дали я чувате заради вятъра. Това е хотел. Кацнал там на хълма с чудна гледка. Такива кули, превърнати в хотели, тук в Мани има доста. Някои са и къщи за гост. Тази част на Пелопонес описват като една от най-затънтените. И наистина имам такова чувство. Сякаш съм на края на света в тази гръцка дива местност. Дори видях табела, предупреждаваща, че наближава последната бензиностанция. Ако човек е тръгнал да минава повече километри, да го има предвид и да зареди резервоара догоре. Пътя към Фара ще е усеян от завой и красиви цветя. Пролета е супер време да посетиш Мани и Пелопонес. Киногия се казва населеното място. Всъщност това е малко селце, където се оставя колата. Паркинга не е достатъчен за всички желаещи. Има и кемпери, затова спряхме малко по-нагоре. Има ресторант, таверна и кафе. После ще си взема фрапе, първо да разгледам Фара. Ето, тази табела показва, че на 2 км се намира Фара и римската мозайка, която пък трябва да е на по-кратко разстояние. Човек да е с удобни обувки. Аз съм, но моите нямат грайфер, а пътят е каменист. Но ще се справя. 2 км, според гида, който имам, 30 минути. Ето е мозайката. Около 20-25 минути, още 10-15 и съм на Фара. Няма никой, само аз. Всички хора си тръгнаха за сега. Но минах доста, така че съм сама на площадката. Няма да слизам чак до водата и от тук се вижда страхотно. За да стигне човек до най-южната точка на континентална Европа, трябва да върви от паркинга до нос Тенаро някъде около час или 45 минути, ако е сред по-бързите. Гледката е супер и си заслужава разходката. Вижте! След като посетих най-южната точка на континентална Гърция, сега се отправям към едно плажче. 3 часа спрях колата ето тук, защото се открива супер гледка към залива. Очудващо за мен, освен дивите цветя, които са навсякъде в тази част на полуострова, има и туфи с дива чубрица. В момента не виждам, но ето тук, където е спряна колата, ще ви покажа. Толкова ароматна тази дива чубрица. Прилича на листенца мащерка, но
всъщност е с ароматна чубрица. Такова нещо съм виждала и на остров Самотраки. Там целият остров е отрупан с тази билка и уха е превъзходно. Време е за плаж. Моя плаж. Няколко дни се каня, както тръгнах от България, се каня, че ще направя първия плаж за 2019. Тук на Пелопонес. Няма да е днес поне. Все пак времето се оправи. Тук е доста променливо на Пелопонес. Плажа, на който съм, се нарича Чиликия Бата и е с камъчета, доста напича. На плажа има и много оживена таверна. Гладна съм, така че най-първо ще посегна в таверната, после ще се попека. Водата е прекрасна, няма никой, само някакви хора там в далечината, но цялата тази ивица ще си я поделим някак. Поръчах си най-любимите неща от гръцката кухня. Гръцка салата, пържени калмари, октопотна скара и малки сладки рибки гаврос. Обичаме големите риби, но те са за друг път. Наслаждавам се на морската гледка и на салатата, която първо пристигна. С много зехтин и фета сирене. Хрупкава. Толкова е вкусно. На здраве! Много вкусно хапка. Няма да се къпя, макар че водата не е ледена и студена. Има облаци, времето напредна, сега е 5:15. Просто ще се любувам на гледката и ще легна на каманак. Хареса ми, че не е пясък, някакси по-чисто е. Най-накрая стигнах до Ареополи, населеното място, в което съм отседнала. Това е старата част. Тя е затворена за автомобили и е много кокетна. Навсякъде има знаменца и каменни къщи, които са характерни за тази част на Пелопонес. И за Мани. Който реши да обикаля из Мани, със сигурност се отбива и в Ареополи. Името на града идва от Арес, гръцкия бог на войната. Навсякъде има хора, в баровете, в таверните, в закусвалните, има и приятни магазинчета. Аз ги пообиколих. Хайде в църквата.
си има и пекарна, сега ще вляза. Това е нещо традиционно за района на Мани. Пържен хляб. Онзи ден го питах, много е вкусно. И в хотела има такива хрупкави, много вкусни. От тях един пакет. Тези сладки са с стафиди, много сусам. Тези също са много интересни. Като бисквитки с шоколад. Не разбирам всичко. Лайн. Тези са с вино сладки. Me for that? No. Много е вкусно, сякаш има много мед в него. И сладко, хрупкаво. Ще взема от тях. Харесват ми, но не усещам вино. Ето тези, последно край. Много неща. И една баница за утре сутринта, защото изглежда много добре. Статуята на Петрос Мавромихалис. Важна за гръцката история фигура. Той е организирал много въстания срещу турците. Тук е обявена и войната за независимост на Гърция срещу турците. Мавромихалис е участвал в нея. Повечето неща са написани само на гръцки. Но в ресторантите има менюта и на английски. Имам усещане, че повечето туристи в Ареополи са гърци. Дори самите хора, които са част от обслужващия персонал, самите продавачи и сервитьори не знаят много добре английски. Сега отивам да пия коктейл и да кажа чао на Мани и Пелопонес. Поръчах си аперол шприц. Не съм най-големия фен на узото, а пък и за узо трябва да се замени с салата. А това е бар, така че един аперол ще ми се отрази много добре. Наистина се насладих на разходката из Мани последните няколко дни. Този район е много див и красив. Дано съм ви вдъхновила и вие да го посетите. Ако е така, дайте по един лайк и сигнал, че видеото ви е харесало. Трябва да знам все пак. Продължавам да обикалям из красивия Пелопонес и да се наслаждавам на тази част на Гърция. Чао и до скоро! Аз съм Лора, приятен път!